И здравейте потребители на YouTube. До мен е Любакса. Аз съм Лазоли. Днес ще снимаме нов клип. Здрасти! Ето го, той се обади. Сега ще ви покажем първия епизод на нашата поредица. Той е малко малък, ама и той знае какво е Майнкрафт. Каза се урок. Чакай малко. Ще ми бъгна. Урок. Така. Сега ще ви покажем как да оцелеем. Али зареждай. От началото до края. Ако стигнем до този епизод. Супер мап. Сент. Ма не ми тия. Ще бъгна, бе. Сори зрители, ама нещо ми бъгва. Опа, сори залага, ама нещо тук ми затепа. Малко Любаки са малко се срамува, защото за първи път не мисля го клип. Да, мисли нещо той. Но като по 10 минути са епизодите, защото... виждам някаква насрана кокошка. Ти ли виждаш ли? Къде бе? Не мой чапка. Да. Видя ли? Що не говориш, бе? Но срам ли те? Какво е? Не те е срам те. Ти някой говориш ли? Не говоря, аз снимам клип. Горки още не разбира какво е това. Аз разбирам какво е Майнкрафт. Аз Майнкрафт разбира какво е зрители, ама малко... Не разбира. Само занимайте очима, напи. Бъркам ви. За да оцелеете ще ви трябва храна. Справил съм зомбите, извинете ме. На ези съм. Колко е сладко. Ама не, аз слизам долу. Първо ви трябва едно малко убежище, за да може да живеете. Примерно тук е страхотно за убежище. Кажи. Говори на глас. Може да говориш, спокойно. Не се срамувам, ама сега трябва да си построи малка къща за убежището ни, защото... Говори по-силно, де. Аз си играя Майнкрафт и че се ме ядат вълци. Има диви гигани там, не мога да ги убия, бия ги, по цял час не мога да ги убия. Искам мръвка, гладен съм там, вълци ме бият, трябва да си направя меч, трябва да си направя лодка, да влизам в морето да ловя риба, да ям и така. Изобщо знае как се играе Майнкрафт, ама... Не може да си направя къща. Не може да си направи къща, защото той играе на таблет. Иначе има лаптоп, нали? Да. Честно ви казвам, има лаптоп. С него ще почнем една поредица, горе-долу 30 дни ще снимаме, горе-долу... Тишо. Кажи. Казвам се Тишо, той ми вика по име, защото си малко така... Тишко. Прати. Какво ще да ти кажам? Виж сега, изпусна си... Бобът. Съжаление, той е много лигав и може да ви прави по някакви супер смешки. За всяка негова смешка искам по един лайк, ако обичате. По един заек. Зайк. Оле, омага. What the fuck. Какво ще кажеш? Нищо няма да казваш. Си мълчиш. Мълчи. Сега, дами и господа, днеска ще мога ви покажа само как да си направим workbench, печки, мечки и така нататък. Няма да мога да ви покажа да се развиете напълно или нещо подобно. Така, и за едно такова убежище ви трябва. За текстчер пака ще ви дам Skype и ще ви го пратя, ако нещо искате. Така... правих една поредица преди, ама нещо не ме кефши, спрях да я снимам, защото бях в едно село и нещо не ме кефши. Така... Ако ми лагва, извинете, това е заради текстчер пака. Тук в Майнкрафт има много риба, медузи.
И сега, Любак и Сни правим първи епизод. Брат, ли си направиха, дами и господа? Да. Не съм свикнал с новия текст. Черпак за Първи това. прасето. Ще го убия, за да трябва ми храна. Ай, хапвай. И с него се познаваме от доста време. Аз съм сорничко даже. Не де казай подробности. Снимаме клип. Той е още малък и много не се разбира, ама знае какво е Майнкрафт, знае доста неща за Майнкрафт. Абе, той на 6 години нещо тук ми вика. Ами, горе-долу, така ще направим първи епизод. А втория епизод ще си оголемим къщата, примерно. Те, щом са по 10 минути, мога да правя по повече епизоди. Абонирайте се, лайквайте. Обаждайте се. Обаждайте се, бе. Няма да им дам скайп, бе. Може да ви дам скайп, ама по-секретно така. Дай малко се придържаме към плана, да им покажем на зрителите как се оцелява в съвсем първото нещо. Следа. И в Майнкрафт има какво си искаш. Да, няма всичко, което си искаш, ама не да сари. Малък е и много не се разбира, ама... Не се разбира. Знай някои неща за Майнкрафт, ама... Тихо, аз вече знам как да пускам игри. Браво, виж ти, знай как се пуска игри. Вот само е това копче. Добре, само да си го натисна това копче, защото изключва бандикама и пребивам. Ще се направя 2 честа. Малко ми е мизерна къщичка. Малко ми е мизерна къщичката, ама не е нищо. Сега мога да ви покажа да си направим по една печка и да ви кажа още няколко неща. По кафета гони. Да. И така. Ето. Колко събрах вече? Ще стрят ми поне 10. Не. 12 или 13, не знам. Малко ми е малка къща, защото сега покажем първия епизод. После може да я оголемим или да намерим друго място, където да живеем. Не знам. 16 кабелство. Супер. Аз съм се. Така, няма да ви покажа много, защото след малко спирам клипа и 10 минути най-много ще ги правя клиповете. Сори за лага. 10 минути, не повече, защото ще ви покажам оцеляване и така. Така, ще мога да направя една врата. Само в другия епизод сигурно ще направим легло и ще идем за други неща. Страхотна къща имам аз. Вижте каква красота е просто. Чакай, ще почна малко така, докато ми се опитят парижолите. Така, ние няма да правим други детайли по къщата, когато не снимаме по-точно. Защото той ми казва какво да правя по къщата принципно. И за това, че... Кажи. Може да направиш още един етаж най-горе? Да, ще направя... Последващия епизод, като сме развити малко, ще идим да копаем. Ще намерим злато, ще ловим риба. Чакайте малко, сега ще спра клипа. Стоп. Върнахме се, пържолите се опекаха. Чакайте, че нещо ми стана. Аз трябваше да го спра да направя клипа, ама няма нищо. Тък му ще да на малко дърво. И така, общо първи епизод, няма какво да направим повече. Горе вратичка, да копаш онова. Той, другия епизод, казах, че ще ви покажа, защото Бандикама може да снима по 10 минути. Може и повече, ама аз не съм се регистрирал. Така че ще снимаме по малки епизоди. Довиждане. Чао! И това беше първият епизод. Довиждане! Чао!